Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с новините на Бета Вета. Извънредно. Черната пантера от Шумен беше намерена в къщата на една известна личност. Няма да изпоменаваме името. Юлонка се казва! Оказа се, че пантерата роди и тази известна личност Юлонка ги обяви за продаване в eBay. В морската столица Варна син кит скочи на сушата с размерите на 6-7 квадратни километра в час. Няма пострадали през блъсъка. В Лом всяка събота по традиция хората се събират на Дунавския бряг, за да празнуват и да хвърлят камъни във водата. Но тази събота е имало пострадали и някои бяха отведени в болница в Хумата, а някои в Младеново. Бойко Борисов повиши цените на горивата до 6-7 евро на крачка. Поради тази причина обществото продава своите автомобили, за да си купат коне и магарите, за да се придвижват до работа. В Велико Търново днес слънцето се опита да се скрие зад Калоянчевия хълм, но не успява, защото всички котки се събират там и му махат с опашки. А в Бургас днес вятърът реши да играе на криеница с вълните, а хората на плажа му ръкопляскат. В Русе хората са руси, във Варна хората са варени, Лом да ми е дом, а Видин да не го видим. В Плевен хората са плешиви, а в Монтана хората гледат само Хана Монтана. В София половината от женското население се казва София. В Пловдив плуват самодиви, а в Бургас ядат много бургери. В Сандански хората носят само сандали. В Сливен валят сливи, а във Враца вият много връбчета. Това бяха новините на Бета Вета. Истината без филтър и малко забавление. Останете с нас! It was at this moment that he knew. He fucked up.